Пусна ли го? Да. Ела да виж. Опа, тая. О, тя кой бе? Ето. Златни рибки. Браво, Мариане. Ще го бъде. Малко и топ студена водата, ама. Айде още една. Айде още една, другарче. F1. Другарче. Супер, супер, супер. Каракуди. Внос от Англия. Сантаре се дойде. Абе, ти като новия ковчег, братко, почивто, бе. Да. Я да видим колежката, какво става. Аклиматизира. Да, студено Айде, има. пиле, отие при другарчето. Студено има още. Колко е... Не е много студено. Има тази топла тук. И една умрела, че пусна да ги... И опаши се от умрела. Леко хигиена, я да ви има. Айде, добре дошъл в Богров. Да. Дано не ги Я да оттепе. видим колежката. Дано не ги барна някой штука, как са такива червенички. Айде, живи и здрави. Ние какво да оправяме? А? Стига толкова. Да, айде.